Гледайте бандата, днеска сме 9 юни. Екипа се събира малко по малко и ще ходим на Балчик. Сборен пункт, как се каже, стъркваче забрех. Успение, да. И катедрала, която не се вижда много добре, обаче. И ето ни събране, като на велошествие, потегляме. Все още сме в центъра и се движим посока изхода на Варна към Златни пясъци. Тръгна! Помахай на камерата. Ери, готов си. Забавляваме се по светофарите. Стават 8 секунди. По-малко. 4, 3, 2, 1. И сме. Дойдохме до Шела да вземем другата част от групата. Тук сме на Шела на Пикадили парк, на изхода на Варна. Движим се в бавно темпо. Часът е 10:05 минути. Скоростта на спускането тук е 27-30. Обикновено го спускаме тук с 45-50. Но все пак има и доста начинаещи, трябва да се съобразяваме с тях. Това е бандата. Виж каква голяма колона сме направили назад и не по-малко голяма и напред. Епа! Еха! Забележете! Старши как е легнал на колелото. Уникална стойка! Уникална! Получи се едно страхотно спускане. И това е началото на нашата колона. Спряхме да се съберем цялата група, тъй като някои тръгнахме напред, други поизостанаха. Голяма върволица. Разцепихме се на две групи. Първата група тръгна напред, като по-големи карачи. Все още се виждате там отпреде, далечината. А на втората група ето го нашия водач с синя фанелка и червени гащи. Тук сме по-голямата част. Докато тези, които избързаха напред, те са само около 5 човека. Основната група от 20 човека сме тук. И си караме по-лежерно, не сме на състезание. В момента ще се отбиваме. Изглежда се отбиваме в дясно, тъй като нагоре има барчи, изпускане, а и пътя малко по-кофти, двулентовия. Ще ме ходим към стария път за Златница.
Ремонтните дейности продължават. А ние си продължаваме по нашия път, който е чист и само за нас, без нито една кола. Ето е бандата, минава покрай нас. О, беше близо. За малко излязохме от Златните и се отправяме посока Кранево. Имаме си колездачи с петролна сила и такива с на Citroen логото, ама наобратно. Не, изправено си. Старши води групата. И назади се разпокъсахме, останахме още по-малко на брой. Тази хубава панорамна гледка. Сега като стигнем до наклончето, завиваме надясно, дайте ми се. Това е новия път, а това е стария път. Ние се отбиваме по стария път. Отиваме към Кранево. Пътя свършва. Ха-ха! Интересно. Май до тук секшена. Това е най-опасния завой. От Кранево нагоре към Златните. Не го избегнахме, тъй като дойдохме по този стар затворен път. Като спустим ниско до Иванове нагоре, последната улица преди да излезем от Кранево има магазин. Ето е едно скоростно спускане, най-после с бандата. Макар е малко на спирачки да държим, но няма как. Група е. Иначе хей за не поддържаме скорост 35, 36, 38. Стигаме основната група, макар че те от нас лекичко поизостанаха. Тук ще излязахме от Кранево и се отправяме посока Албена, вляво е Рогачево, Кичево и неудобният път за Варна. В момента караме по един страхотен сенчест път, гладък асфалт. Часа е 11:40, минали сме 31 км до тук и продължаваме напред. Симпатична бела алейка между Албена и Балчик. О, тук.
човека живе? Бирка, биропиене няма ли да направим леко така? Изпотих се нещо. Изпотих се бира. От фризера. Бирка, с бирка. Чакай да видим За много съм. Така, до нас е Дон Архангел Михаил. Събрахме бандата, седнахме на масата. Някакви вече си поръчаха и хапват сладко-сладко. А ние си носим от къщи бирки с Дон Валенти. И мене. Да пояздиме из Балчик. Стария град, интересни сгради. Супер пътчи. Няма ни една дупка, страхотен боер. Спускаме с висока скорост. Яко. И Албена е направо. Сега отиваме да си направим един плаж на Албена и с Валенци ще се изготвим. Ето кои байкай с големите гуми, 29 сола, граби асфалта мощно, няма спиране, особено на спусканията. Значи скидате откъде минаваме. Това не е път, това е нещо, някаква козя пътека на ръба на пропаст. Е, там долу е водата в скалите. И ние тук се набутахме и аз мисля, че съм излязал да карам. Пристигнахме на заветния плаж. След много... Айде, не бяха много малко премеждия по пътя. Направо разбрах защо колезачните гащи имат памперс. През такива места минахме, че... Драги зрители, да ви запозная с Асфалт Паша, владетеля на асфалта. Както видяхте по-рано, само по асфалт карахме днеска. Иначе това е нашия къмпинг. Не знам защо повече хора останаха горе. Може би им прекалено топличко тук. А някакви вече се топиха във водата. След малко ще ви покажем кулинарните изкуства. Всичко е на лице. Време е за манджа. Днеска сме на спагетки, ветроопорния щит, канчето, виличката, водичката. Всичко е на лице. Кулинарните звания продължават. И яко ври водичката. И пуска пара. Ресторант на плажа отвори врати. Професионален готвач Зяско продължава да бърка своите буламачи. Оха, ще стане вкусничко. Нашето бивакуване, имаме си чадър, коляла, много багаж, дисаги. И това е на Дон Архангел бивака. Сега отиваме към Дон Валенти, кулинара, майстор готвача. Кажете, Дон Валенти, какво готвите днес? Мъди в собствен сос. Така. Има малки деца, ще слагаме червена точка. Бандата с килите. Това е жълт. Студена биричка от хладилната чанта. Изпотена. И хубава вкусна манджа. Общо взето деня отива към все по-добре и по-добре. Ето едни румънци си превозват колелата.
А ние с Валенти потегляме обратно към къщи. Сливаме кончетата в момента с каручките и не си фащаме пътеката нагоре. Скрити бандата, какъв хамър, голям, бял, огромен, бучат яко гумите, докато свива. Прекрасен джип. Айде, добре, не става за каране, ама песен е отвътре, който се е возил. Харчи страшно много. Но отвънка фаща окото. Настигнахме бандата на връщане с Дон Валенти. Хлеби карачи, просто от всякъде, просто уникални. От баирите не се плашим. 45 градуса баир, го качваме с 50. Го спускам с 100. Нямаше как. Тихо, това не беше заснето. С 50, така, не сме почували. Ние сме абсолютни кораи копелета. Тур де Франс е за нас детска игра, разходка в парка. Ние където ходиме, просто много уникално и сложно и трудно. Стъпка до Валенти. Да, газодупка и сега ще се бавим само защото сме бандата, обаче иначе сега да сме във Варна за 1 час. Изпреварваме коли напред, особено камиони, за да не се пречкат. Да, мисля, че сега толкова репортажи.